Здравейте, вие гледате новините на Евронюс България. Като за начало да видим и водещото до този час на деня. Фермерски асоциации продължават протестните действия въпреки споразумението между правителството и основните браншови организации. Изборите не са добра алтернатива. Последните социологически проучвания показват, че няма разместване на политическите пластове, според заместник-председателя на парламентарната група на ГЕРБ СДС Румен Христов. Какво прави впечатление при колегите от Продължаваме промяната? Мераците им са повече от възможностите, според мен. Те искат всичко. И няма как да получиш всичко. Нова вълна фалшиви призовки от името на Главна дирекция за борба с организираната престъпност с обвинения в педофилия. Сред получателите са държавни институции, неправителствени организации и МВР. Ние сме едни от оглавяващите списъка, като след нас заместник кмета в община Бургас по културата. Продължаваме с места, където с всичко друго биха могли да се занимават, като например зоопарка, който е в близост до Бургас. Нова рокада в Украина. След главнокомандващия на армията, президентът Зеленски смени и началника на генералния щаб. Две фермерски асоциации продължават протестните действия въпреки постигнатото споразумение между правителството и основните браншови организации. Националната асоциация на картофопроизводителите обяви, че не е доволна от преговорите и ще блокира граничния пункт Илин де Нексухи. Протестът започва в този час и ще продължи до 14 часа. В позиция до медиите председателят на асоциацията Тодор Джиков пише, че картофопроизводителите не подкрепят договорените текстове между правителството и българската аграрна камера. Земеделските производители имат три основни искания. Правителството да внесе искане за преразглеждане на зелената сделка в Европейската комисия, да спре вносът на стоки от трети страни, включително Украина, които не отговарят на европейските стандарти, допълнителни компенсации за земеделците от планинските и полупланинските региони. Страшните действия продължават и от Сдружение Обединени земеделски производители, докато Министерството на земеделието и храните не удовлетвори исканията им. Основният проблем на българското земеделие е високата себестойност на продукцията. Секторът има нужда от дългосрочни решения и политики от законодателните инициативи. Това каза в Добро утро Европа председателят на управителния съвет на Националната асоциация на зърнопроизводителите Илия Проданов. Той потвърди, че когато текстът на споразумението с ресорното министерство бъде редактиран и подписан, протестите ще спрат. За нас като асоциация винаги на първо място са стояли законодателствата и нашата цел са да променим законодателството, за да може да имаме дългосрочност в сектора и за дългосрочно решение на проблемите говорим. Парите са една част от това решение и то е краткосрочно с бърз ефект, който ще очуми след няколко месеца. Споразумението ще включва подробно точка 1 финансовата част, както и точка 3, международните позиции на България, ясно ще опишем вътре какво сме имали предвид. А относно точка 2 ще бъдат изброени законите, по които ще работим, като ще се запише, че в рамките на следващите седмици ще се изготви втора част на това споразумение, в която втора част ще бъде описано ясно концепцията на всеки един от законите, които ще се променя, за да се знае какво се променя, за да има ясна отговорност, кои точно текстове ще бъдат търсени като промени. Европа определено, според мен, помисли, че в тази посока, че избърза с толкова рязкото вкарване на всички стопани в зелените норми. Не само в България фермите пострадаха, а в цяла Европа, където имайте предвид, че тези стопани и повечето от тях са фирми на по 150 години и наследствени с 15 поколения земеделци, които също се вижда, че страдат. Изборите не са добра алтернатива. Последните социологически проучвания показват, че няма разместване на политическите пластове, а ще прекъснем работата на едно редовно правителство. Коментарът направи в Добро утро Европа Румен Христов, заместник-председател на парламентарната група на ГЕРБ СДС. В политиката е нормално да има емоции, но те ще отшумят. На Продължаваме промяната, мераците им са по-големи от възможностите и искат всичко. Няма как това да се случи, категоричен е Христов.
И няма как да получиш всичко. Към настоящият момент ГЕРБ СДС имаме един ресор в лицето на госпожа Мария Габриел, която е вице-премьер и министър на външните работи. Тя провежда външната политика на България и ние стоиме на 100% за това, което тя е свършила, а то не е никак малко. И беше поискан и този ресор. Някак си несъразмерно, те са втората политическа сила. Жестовете бяха правени от господин Борисов и от ГЕРБ СДС през цялото време. Имаше едно нещо и те ти го искат. Защо? На базата на какво? На базата на перфектната работа на министрите анонимници или на базата на това, че бяха постигнати в някои ресори велик напредък? Няма по-политически пост от министерския пост. Мисля, че и министъра на транспорта, и министъра на регионалното развитие. Гледаме, че полага големи усилия и министъра на отбраната. Така че има и хора, които си вършат добра работа. Вие с този министър да остане ли, господин Кирил Вътев? А това не е мое решение. Вие какво бихте казали? Вижте, като малкият коалиционен партньор, като малкият коалиционен партньор, бих казал, че той направи всичко, което зависеше от него. Никак не му е лесно. Но който да е министър, няма да му е лесно. Това е горещ стол. Има опасност от нови избори в София. Това заяви в Добро утро Европа Вили Лилков, общински съветник от Синя София, и допълни, че общината има свой дневен ред и общинския съвет не трябва да спира да работи. Според Лилков, политически централи използват общинските си съветници за заложници на други интереси. Той заяви, че финансовото състояние на общината е добро. Трябва да се преценят само възможностите за резерви. С избирането на председател на Общинския съвет се постигна нещо много важно. Конструира се председателския съвет. Вече имаме зам-председатели, имаме председател, имаме един орган, който може вече да обсъжда, да дебатира. Имаме вече и комисии. И това са тези буфери, които могат да омекотяват тези страсти, които се разгарят в зала. Това са работни органи, които вече дават темпото на Общинския съвет. И затова ви казвам, много от проблемите, които ги има в момента в общината, те ще минават през комисии, ще минават през председателски съвет и ще стигат до зала. Надявам се да приемем бюджета и да го направим по-добър от този, в този вид, в който е внесен. Предстои един много важен разговор с държавата. Столична община години наред работи, а т.е. държавата се държи към Столична община, сякаш няма отношение към проблемите на града. Държавата трябва да поеме изцяло грижата за топлофикация, тя да стане държавно дружество и да продължи под контрола на държавата. Държавата определя цените на газа. В крайна сметка от цената на газа зависи и цената на парното. Нова вълна фалшиви призовки от името на Главна дирекция за борба с организираната престъпност, обвинения в педофилия. Съобщенията са изпратени по имейл, а получателите са стотици хиляди потребители. Много държавните институции, сред които и МВР. Този път киберпрестъпниците добавят в схемата и предупреждение, че материалите ще бъдат изпратени на журналисти. Вижте повече. Нови онлайн призовки по имейл с отличителните лога на МВР, ГДБОП, Европол или други държавни силови служби пристигнаха при хиляди потребители в мрежата. Съобщенията гласат, че получателят е уличен в детска порнография, педофилия и киберпорнография. Сред получателите са както държавни институции, така и редица неправителствени организации, сдружения, спортни клубове и частни лица. От МВР също получиха призовка от себе си. Ние сме едни от оглавяващите списъка, като след нас заместник кмета в община Бургас по културата, която се обади изключително изненадана от това, че на служебният мейл е получила подобен имейл. Минеме през Национална агенция по приходите, не на последно място Бургаския затвор. И естествено продължаваме с места, където с всичко друго биха могли да се занимават, като например зоопарка, който е в близост до Бургас, но не и с разглеждане на подобен род страници. Фалшивите имейли съобщават, че киберполицай е събрал неоповержими доказателства за престъпление и предупреждават, че за да се избегнат евентуални скандали, получателите трябва незабавно да отговорят. Най-новото случай е, че получателят е заплашен с медиите. В съобщението има градация и в него се посочва, че ако не отговорите на посочения имейл, за случая ще бъдат информирани медиите и се посочва
фаталната предопределеност на събитията. Тоест, ако попаднете в затвора и медиите научат за това, ще ви се случи нещо много лошо. Би било невъзможно да оцелеете в затвора, ако медиите разкрият причините за вашето задържане, се казва още във фалшивия имейл. И още, на потребителите е препоръчано незабавно да се свържат с подателя и да отговорят на електронната поща с нужната информация, за да се избегне голямата трагедия. Съобщенията са подписани с уважение от различни имена. Например, директора на главна дирекция Атанас Илков или лейтенант Минева Митова, като в съобщенията се преплитат реални и действащи имена с измислени такива. От МВР за пореден път предупреждава, че при получаване на подобен тип електронни писма трябва да се избягва дори отварянето им, защото това може да крие евентуален риск за електронните устройства и техните системи. За Евронюс България, Елена Танева. Към водещото от света, нова рокада във въоръжените сили на Украйна обяви президентът Зеленски. Страната има нов началник на генералния щаб, който е назначен по предложение на новия главнокомандващ на армията. Александър Сирски. Междувременно атаките на Русия продължават в Харков и се съобщава за най-малко 7 загинали, след като дронове са ударили бензиностанция. След като смени началника на украинската армия, Володимир Зеленски обяви още една рокада. Серхий Шаптала вече не е началник на генералния щаб на въоръжените сили. По предложение на главнокомандващия Александър Сирски назначих генерал-майор Анатолий Бархилевич за нов началник на генералния щаб. Опитен човек, който разбира задачите на войната и украинските цели. Зеленски отново благодари за работата на Валерий Залужни, който беше освободен като главнокомандващ на въоръжените сили и получи званието Герой на Украина. В Киев се проведе демонстрация в подкрепа на генерала. Не знаем на какво основание е уволнен Валерий Федорович. Всички искаме логично обяснение за цялата тази ужасна ситуация. Украйна беше водеща тема и в разговорите между германския канцлер и американския президент. Важно е да направим всичко възможно да подкрепим Украйна и да й дадем шанс да се защитава. Радвам се, че в Европа постигнахме решение да дадем необходимата финансова подкрепа от бюджета. Освен това, Германия е готова да увеличи помощта с още доставки на оръжия. Да се надяваме, че и Конгресът ще вземе подобно решение. Провалът на Конгресът на Съединените щати да не подкрепи Украйна се доближава до престъпно пренебрежение. Това е възмутително. Този месец лидерите на Европейския съюз одобриха пакет от 50 милиарда евро за Украйна, докато в Американския конгрес продължава да липсва консенсус за нови средства за страната. От няколко месеца републиканци блокират отпускането на около 60 милиарда долара и настояват за повече мерки срещу миграцията на границата с Мексико. Жителите на румънското село Плуру призоваха страната да ги прибави към националната система за известяване при бедствия и въздушни атаки. Това към този момент обаче е невъзможно, тъй като в целия район няма мобилно покритие. Междувременно селото се намира в непосредствена близост до бойното поле в Украйна, като на негова територия са попаднали 3 от 5 свалени руски дронове на румънска територия. Докато в Букурещ се анализира сценарият за разширяване на войната и се създават условия за доброволна военна служба, в село Плауру жителите са оставени да се справят сами. Те са видели със собствените си очи какво означава конфликта. Това е мястото, където през последните месеци на румънска територия бяха открити 3 от 5 разбити руски безпилотни самолети. В селото въздушните нападения са се превърнали в редовно явление. Жителите живеят в страх. Повечето румънци, живеещи в близост до дунавските пристанища на Украйна, получават съобщения при въздушни удари. Но не и тези в село Плауру, където все още няма покритие. Каква е ползата от това, че се обучаваме да оказваме спешна помощ? Не ни помага това, защото нямаме никаква алармена система. Какво да направя? Да изляза с клаксона и да известявам къща по къща ли? Надявам се, че ще инсталират реле за предаване на GSM сигнал. Пролетните температури са накарали жителите на селото да излязат от домовете си и да се отправят към градините си. Намерихме сандук Ройторо на полето. Въпреки, че има къща в близкия град, през по-голямата част от годината той живее сред природата. Санду все още си спомня страха, който е изпитал, когато за първи път е чул сирените, съобщаващи за въздушно нападение.
Изпитахме малко странно и неразбираемо чувство. Чудих се, може ли точно тук, на ръба на Дунав, да дойде опасността на войната. Изглежда обаче, че тя е дошла. Когато ударите започнаха да се повтарят, свикнахме с тях. През последния месец руските атаки срещу украинските пристанища са били по-малко, така че алармите са се чували по-рядко, а властите в страната са предприели повече мерки. Увеличихме броя на патрулите до река Дунав. Увеличихме броя на наблюдателните постове, тъй като такива устройства са доста трудни за откриване. Изградихме и укрития за гражданите. Някои от жителите на община Четалкьой, в която влиза и село Плауру, са се преместили в други райони заради страха им от въздушните нападения. Други пък са заминали в чужбина. Протест срещу президента Каталин Новак се проведе в Унгария. Пред президентството хората призоваха за оставката и след като стана ясно, че миналата година е помилвала мъж, обвинен за съучастие в сексуално насилие над деца. Стотици унгарци призоваха за оставката на президента си Каталин Новак, след като помилва съучастник в случай на сексуално насилие над деца. Партии от опозицията в Унгария настояха, че Новак трябва да напусне поста, докато тя отрече да е действала неправомерно и допълни, че никога не би помилвала педофил по време на мандата си. По думите и всяко подобно решение води до разногласия в обществото. В протеста пред президентството участваха и евродепутати. Има тъга и гняв. Наистина естествен гняв, който изкара хората на улицата, който ги кара да вдига шум. Това е причината правителството да бъде притеснено в момента. Миналия април Новак помилва над 20 души преди визитата на папа Франциск в Унгария. Сред тях е бил и заместник директорът на дом за деца, осъден на 3 години затвор заради прикриването на сексуално насилие, извършено от директора на учреждението. Самият той е получил 8 години затвор, а жертвите му в периода между 2004 и 2016 година са най-малко 10 непълнолетни лица. Виктор Орбан вече обяви в видео във Фейсбук, че е предложил поправка в Конституцията на Унгария, която ще попречи на осъдените за престъпления срещу деца да бъдат помилвани от президента. На пресконференция тази седмица Каталин Новак получи въпрос защо се е стигнало до помилването, но тя не отговори. Решението обичайно се подписва от министъра на правосъдието. По време на протеста президентът Новак беше извън страната. В страницата си във Фейсбук публикува пост, според който се намира в Доха за световното първенство по водни спортове. Финландия ще избере своя нов президент в неделя. Вотът е от ключово значение за страната, тъй като ще определи в каква посока ще поеме по въпросите на външната политика и сигурността. Финландците ще избират между двама опитни политици за следващ държавен глава. Неговата основна задача ще бъде да ръководи външната политика и политиката на сигурност на скандинавската страна, след като тя вече е член на НАТО. Бившият министър-председател Александър Стуб, позициониран в десния център, и бившият външен министър Пека Хаависто от Зелената левица, до голяма степен са единодушни относно приоритетите на страната в областта на външната политика и сигурността. Сред тях са запазването на твърда линия спрямо Москва, укрепването на връзките в областта на сигурността и необходимостта от оказване на помощ на Украина. През последните дни на кампанията обаче се очертаха малки различия в стила и подхода на кандидатите. Пекка Хаависто има може би по-глобалистичен происход и идеологическа настройка. Той е един от основателите на Зелената партия в Финландия. Така, например, въпросите на околната среда са много важни в дневния му ред. Александър Стуб, от друга страна, е политик, който може би е по-трансатлантически настроен в идеологическите си възгледи. Ступ и Хаависто се разминават в позицията си по хипотетичния въпрос дали Финландия, която е нова членка на НАТО, би позволила транспортирането на ядрените оръжия на Алианса през своята територия. За разлика от повечето европейски страни, президентът на Финландия притежава изпълнителната власт при формулирането на външната политика и политиката на сигурност, заедно с правителството, особено по отношение на страни извън Европейския съюз, като Съединените щати, Русия и Китай. До известна степен това е разлика в стила, а може би и малко във вкуса. Те имат много сходни позиции, когато става въпрос за ключови въпроси, но може би различията са на ниво ценности. Политик от консервативната национална коалиционна партия Стуб зае челното място на първия тур на изборите на 28 януари с над 27% от гласовете.
Той е фаворит за спечелване на президентския пост, както и за наследяване на изключително популярния президент Саулини Инисти, от чието втори 6-годишен мандат изтича през март. Спор за първото място след парламентарните избори в Пакистан. Двама бивши премиери твърдят, че партиите им печелят вота. Според Наваз Шариф, формацията му Пакистанска мюсюлманска лига е получила най-много места в парламента, но Имран Хан твърди същото за своята партия. И в двата случая обаче резултатите не са достатъчни за мнозинство и самостоятелно управление. Кандидатите на Хан участваха като независими в изборите заради ограничения срещу партията му, докато самият той беше осъден на затвор. Изборният ден в Пакистан премина с прекъсвания на комуникациите и забавяне в обявяването на официалните резултати. От Европейския съюз и Съединените щати изразиха притеснение от изборния процес в страната и призоваха за разследване на твърденията за нередности и измами. След няколко години на строги мерки заради пандемията от COVID-19, първите чуждестранни туристи пристигнаха в Северна Корея. Те идват от източния руски град Владивосток, като тяхното посещение не е просто екскурзия, а първа дипломатическа група, която цели да задълбочи отношенията между двете страни. Група руски туристи пристигна в Северна Корея. Според анализаторите, вероятно са първите от която и да е страна, които влизат в изолираната държава от началото на пандемията от коронавирус. Обиколката подчертава задълбочаването на сътрудничеството между двете страни след срещата през септември миналата година между севернокорейският лидер Ким Чен Ун и руският президент Владимир Путин. Групата ще посети столицата Пхеньян, а след това ще отиде на ски. У когото мечта побивати в Северна Корея? Има много хора, които искат да пътуват до Северна Корея. Ние сме подготвили обширна тестова обиколка за всички наши участници. Мухина допълни, че пътешествениците не са традиционна туристическа група, а делегация за тестови обиколки, която би могла да проправи пътя за други руски туристи. Сред туристите има и деца, които изучават зимни спортове в руско училище, чиято цел е да създава олимпийски шампиони. Интересно. Но, во-первых, мы любим... Това е интересно. На първо място ние обичаме алпийските ски дисциплини и наистина искаме да отидем там, защото това е може би най-запазеното място, където имаш възможност да правиш това. Пътуването е изненада за наблюдателите от Азия, които очакваха първите туристи след пандемията в Северна Корея да дойдат от Китай, тъй като Пекин е най-големият дипломатически съюзник и икономически конвейер на севера. Според туристическата агенция, екскурзията струва $750 на човек. Съобщава се още, че пътуването е организирано по силата на споразумение, постигнато между губернатора на Приморския край Олег Кожемяко и севернокорейските власти. Кожемяко пътува до Пхеньян през декември за разговори за засилване на икономическите връзки. Северна Корея бавно смекчава ограниченията от времето на пандемията и отваря международните си граници като част от усилията си да съживи икономиката си, която беше силно затруднена от блокирането и от постоянните санкции, ръководени от Съединените щати. Преди пандемията около 90% от чуждестранните посетители в Северна Корея са били китайци. През 2019 година страната беше посетена от рекорден брой чуждестранни туристи, в резултат на което според оценки на анализатори Северна Корея е спечелила между 90 и 150 милиона долара. Милиони хора по света празнуват Лунната нова година, която се смята за най-важния празник в китайския календар. Известен още като пролетен фестивал, празненствата тази година започват на 10 февруари и ще продължат 15 дни. През 2024 година света ще се сбогува с годината на Заека и ще навлезе в годината на Дракона. Митичното същество символизира сила, напредък и късмет. Сред традициите за честванията са размяна на пари, пускането на фойерверки и изпълняването на танци, които носят щастие, просперитет и сплотеност. За първи път от няколко години насам празненствата в Китай се провеждат без никакви ограничения заради COVID-19. Такива бяха по-важните новини до този час. Желая ви хубав съботен ден!